Здравейте, приятели! Започнаха да излизат имената на министри в проектокабинета на фашистите и до някъде има и позитивна новина. Това е, че част от хората, както и подозирах, са абсолютно пародийни и смешни фигури, което навежда на мисълта, че те няма да могат да установят истинска фашистка диктатура. Включвам се като писател, за да израза възмущението си като човек на културата, но и може би задоволството си като гражданин загрижен за демокрацията от номинацията за министър на културата в новото правителство. Това е небезизвестният Мартин Захариев, по-известен като издателя на Playboy. Това е основната точка в неговата биография. Ето става дума за този герой. Виждате, той обича да се снима с зайчета, които са символа на Playboy. Тази фамозна фигура безспорно е така квинтесенция. Тя е връх в българската политическа мисъл. Ние достигаме така своеобразния Еверест на политическата еволюция с това Playboy да оглави културата. Мисля, че е логично след чалга прехода и мутренското величие и до това да стигнем. Извън майтапа, само да кажа, че в стола на министър на културата са сядали фигури като Стефан Данаилов, най-известният български артист, Вежди Рашидов, наистина Гербер, но все пак не може да му се успори, че е човек на културата, Иван Маразов, голяма фигура, дори сегашният министър на културата Найден Тодоров, един голям диригент, човек на изкуството. И на този фон, и разбира се, щях да забравя един изключително важен човек, който е бил министър на културата, това е Людмила Живкова, създала най-величествената детска асамблея в света, независимо, че по време на социализма и така на недемократичен режим, нещо, което никой в света след нея не е правил. Много държави опитват да правят нещо подобно, но никой не е повторил асамблеята Знаме на мира. И на този фон само един Мартин Захариев ни трябва сега за министър на културата, да цъфнем и вържеме. Казвам го това, казах с огорчение като човек на изкуството и с задоволство като гражданин загрижен за демокрацията. Друго интересно име, което се чу, това е номинацията за министър на правосъдието, е небезизвестната Екатерина Михайлова, един политически труп, който вадат от нафталина някъде, от дълбоките гробища. Тя е известна като класната или като нещо като аватар на Иван Костов. По времето на Иван Костов тя контролираше парламентарната група и определяше какви закони да се приемат. Ето ще извадим и нейната снимка, за да я почетем. Но вкарването и в сегашната система от номинации показва, че ето е тази хубава героиня. Вкарването и показва, че тогава се прави опит едни от най-злобните хора в българското крайно дясно пространство да станат отново министри, без за тях никой да е гласувал. За ППДБ, поне там излъгаха някакви хора, там гласуваха за усмивката на Киро и за вцъклещия поглед на Кокорчо. Но припомням, че Иван Костов беше изхвърлен от политиката на пряк вот народен преди 15-ти на години, когато не успя дори да мине 4%. Това е реалността. Народът си е казал мнението му и сега го връщаме на бял кон в политиката. Позитивното е, както казах, че има твърде много глупост и неграмотни хора в целия проект и той може би ще се провали. Негативното е, че държавното управление все пак е най-важната част от едно общество и когато в него започнат да се появят най-големите идиоти, обществото няма как да върви на добре. Това е за сега коментара. Ще чакаме други министри. Предполагам, че ще са същата пародия, защото Киро и Кокоро по-добро не могат да измислят. Но има и малка надежда. Като стане много смешно на правителство, да не го гласуват. С оглед на ропота основно в ГЕРБ, това не е изключено. Но да видим. Чакаме следващи новини.